Активни съставки на гестинат и техните свойства. Гестинат е хранителна добавка, която можеш да откриеш в онлайн магазина на BioLife Cosmetics. Гестинат е мощен диуретик и помага при инфекциите при пикочните пътища. Той съдържа активни съставки като червена боровинка, хедър, пробиотици и диманоза. Червената боровинка помага за предотвратяване на 40 000 инфекции годишно. Изчисления доказват, че идеалната доза проантицианиди за пълно и ефективно облегчение е 36 мг на ден, което е дозата, която този продукт предоставя. Хедърът има антисептични и успокояващи свойства, което дава възможност за бързо облегчаване на проблемите на уринарния тракт. Диманозата е захар, която естествено покрива стените на уринарния тракт и представлява точка с предимство за закрепване на бактериите по време на инфекция. Пробиотиците засилват имунитета, като по този начин спомагат за поддържане на здрава и балансирана интимна флора, което пък намалява риска от инфекции.